извинете, че не забелязах, че е спрял клипа. И до тук стигнахме, аз съм готов, ще ми помогна на него. Ама не сте изтървали много. Ако искате да строите необичайен замък, това е начина. И викайте, приятели. Помагаш ли мен? Да. Дали аз не те виждам? Така. Отиди другата страна. Добре. Пречим се. Хора, ако сте учили и внимали поне малко часовете по история, мисля, че не е чак толкова, има няколко един крал, който се е направил таен тунел, ако нападат селищата му, да може да избяга. Пламен е от моята група, не знам дали го е запомнил. От едно и също училище сме. Аз съм готов почти. Добре. Идвам да помагам. Добре. Ти служи последното парче. Аз чупа последното. Еми, хора, това ни е. Първо. Ето бяло черно, син червено, около него има тухли. И сега ще мисля от какво ще иде. Чакай. Изчакайте хора. Да се намеря тъй. Трябва ни каменни тухли. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чакай. Не го пълни. Са колко на колко е? 1, 2, 3, 4. Чакай. 4, 5 на 5. 5 на 5. Във всеки край слагай 5 на 5. Ако не знаеш чуй какво ще се гъмна. 4, 5. На 5 е 1, 2, 3, 4, 5, дам. 2, 3, 4, 5. 2, 3,
довършил. Не си го довършил. Ни почвай, не си го довършил, отивай там. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Абе, не си го довършил, твоето бе. Не си довършил твоето бе, тук. Аз трябва да ти довършвам нещата. Човек, ти не го правиш правилно. Твоето е 6 на 6. А, така. И ми почва нагоре с 10 купчета горе-долу. 1, 2, 2. Три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 нагоре. 10 нагоре. 10 нагоре. Само ми сбърка и нищо и не знам какво ще направя. Човек, ти не може ли да броиш за Бога? Не можеш ли? После с тебе ще направим едно ПВП в замъка. ПВП, да се бием един срещу друг без никой да участва. Само двамата искаш ли? Да направим едно ПВП. Едно ПВП да направим. Еми да се бием само ние двамата, без никой да ни бара. Еми ти двамата ще се бием хем да разберем кой е по-зрън. Нуб срещу про. Ай. Като довършим замъка, енчат въбе се броди бечови. Года, не по-окей, ай, почваме. Ама като довършим замъка, ние още едва справим курите. Човек, аз съм почти готов. Ти още се мъчиш с една кула. Да се направи и един ред. 10 купчета. Брой и уния долу. Защото ти си сигурно дете и си объркал и долудите. И другите. И полей не аз ще правя, защото ти ще повърш нещо. Дай да видя да са 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, този път се броил вярно. Колко му е трудното да броиш? Кажете ми, хора, напишете в коментар. Да си 5 клас, 5А и да не бой да броиш. Той е 5А, аз съм 5А. Аз мога да се броя още от яслата. Съдали колкото моето. Не съм направил някаква грешка. Пази са, бе! Пази са! И човека не може да рътне. Ако вижте как го настигал. Той пусна тест, да пък аз се завърших. Тия дупки, които правя, не ги запълвай, чуй. Аз за всеки случай вече ще направя вратата. Ама вратата ще бъде такава. С ръчка. Да е по... Така. Или не с копче.